разгледахме текущите проекти, кой докъде е стигнал, какво остава и какво не. Въпросът е следния. По част конструктивно какво остава да се предаде по основния проект? Единството, което остава е стълбата на метантанка. Край на кращата те отговаря за 15 души, които чакат от тебе шефа, който трябва да осигури работата. И това го прави Красимира Кузманова. Тук аз не мога това да го направя. Тя го направи бюрото. Аз не съм тук. Тя се научи на немски, научи се всичко и това вървеше. Нямаше нужда аз да й помагам. Ставаше дума по-скоро за насоката и как ще стане. Така че можах да я преценя, че тя може да бъде и инженерно бюро. Защото носи отговорност. Не да чака аз да й кажа какво да правим и като кажеш какво ще правиме, тя вече знае да го прави. И това е рядкост, голяма рядкост. Професор Секулов, както обикновено, скромничи и не казва своя принос. Но той е човека, който наистина тогава повярва в мен и каза: ти можеш. А при такъв случай аз давам максимума от себе си и всъщност всичко останало дойде някак по инерция и интуитивно. Допълването беше много оскъдно от моя страна, но то беше необходимо по-скоро като заглавие, за да имат доверие на една млада инженерка, която не може още да се извоюва своето име, което вече го има. За мен беше голям късмет, че срещнах професор Секулов и все още мисля така, но веднъж той каза, че всъщност не съвсем. В крайна сметка всички ние срещаме много и различни хора, но се събираме и работиме заедно, само тези, които сме подобни. Когато професор Секулов ми предложи да бъда сред учредителите на фирмата, бях въодушевен от това, че един капацитет ще се включи и ще даде своя принос за оптимизиране на водопречиствателните съоръжения в страната. Аз бях въодушевена, че още един капацитет като инженер Михаил Стайнов ще бъде сред съучредителите на фирмата. С учредяването на фирмата възникна въпроса как ще я кръстим. По това време имах една гривна, която сега я нося специално за случая с делфини. И професор Секулов, като я видя, му дойде добрата идея и каза: ами защо да не кръстим фирмата Делфин? Защото делфините са хубави животни, подвижни, интелигентни и все още не са доизследвани. 15 години инженерното бюро. Това беше една много смела стъпка да тръгнем да работиме с хора, специалисти и фирма в Германия, чието опит, чиято практика можем да въведем в България. За да можеш да имаш компетентност като условие да се конкурираш, трябва да излезеш от тази система с новото. И това е единственото прогресивно, устойчиво развитие, което се нарича, който не застава, го бият. В тази връзка бих искала да отбележа, че основно по идея пак на професор Секулов, аз учредих още една нова фирма, частен институт за водни технологии, която се занимава основно с наука и прилагането й в практиката. Отново с него направихме един международен патент, който се отнася до оптимизация на пречиствателни станции за отпадъчни води и повишаване на тяхната енергийна ефективност. Надявам се този патент да ни отвори и вратите на международния пазар. Вижда се, че сега е момента на реформа. Трябва не само държавата да се реформира, ами се иска инженерното бюро да се прави своята реформа. И ние сме направили това реформа. И аз съм сигурен, че перспективата е много добра за по-нататъчното развитие. И в крайна сметка е важно да сме с една крачка преди конкуренцията, защото когато свършат европарите и вече няма чужди пари, с които да се строят всички тези пречиствателни станции, някой ще трябва да ги оптимизира.
В следващите години ще има широко поле за изява, за търсене и предлагане на ефективни технологични решения в областта на третирането на утайките в посока на първо кондициониране на утайките, така че те не представляват проблем при депонирането им или при използването им в санаторяване в селското стопанство, и от друга страна използването на образуваният газ метан за енергодобив и не допускането му в атмосферата. При решаването на конкретни казуси имаме възможност да привличаме едни от най-качествените специалисти в Европа. Силните страни на нашата фирма са: постоянно се развиваме, като следим новите технологии и прилагаме новите идеи. Нововъведенията различават лидера от последователя. Ето защо ние разработваме и собствени проекти за проучване и развитие и прилагаме новите научно-приложни разработки в практиката. Винаги сме успявали с качество и мултидисциплинарен подход. Времето винаги е ограничено, но доколкото зависи от нас, ние се справяме чрез добра организация и бърза реакция. Стоим зад нещата, които правим, което в трудни моменти дава сила и удовлетвореност. Обединяват ни общите цели и интереси. Виждаме позитивните страни в хората и ги подкрепяме да бъдат по-добри. За нас партньорството и толерантността спрямо клиентите винаги са на преден план. Стремим се проектите, които предаваме, да изглеждат перфектно и като визия, и като качество. И дори на етикета да не пише името на фирмата, клиентите да казват: това е продукт на Делфин проект. В началото на 2000-та година, когато стартирахме, бяха наистина трудни времена. Стартирахме с 2 човека, много често изплащахме заплати на персонала, но не и своите, за да може фирмата да се развива. 2007 бихме могли да кажем, че тези 6-7 години фирмата наистина от фирма, която се развива, стана вече фирма, която е известна и ни понаучиха и изгради име, което почна да се изплаща поради качеството и коректността, с които се налагахме. 2002 година се преместихме в това бюро тук на Тимот 4, което беше новопостроена сграда, която още по времето на строителството обединихме 3 апартамента на последния етаж, така че те да се бъдат удобни за офис, и стана много симпатичен и уютен офис, което имаше значение за персонала. Рано сутринта още ми почнаха. Ало, здрасти, Калин се обажда, Делфин проект. Здравей, пратих един линк. Да. Може би не е зле малко да попремислиме. По-стратегически. Ето, открихме главния стратег на фирмата. Аз съм помощния персонал, така да се каже. Това е един от проектите за новия ни сайт. Сега ще се опитаме да направим нещо по-модерно, по-изчистено. От тази страна се вижда Александър Невски. Много готино. Красиво е. След като се дипломирах, постъпих тук в Делфин. На 15 август ще станат 5 години. Като цяло е приятно. Интересно е. Научават се доста неща. И се виждат също така и много нови, особено при строителството. Интересна е работата за мене. Точно това ме доведе, нали, в Делфин проект. Откритото и честно общуване, лоялността, неща, които не могат да бъдат купени. Цял един екип, който много често краси нарича семейство. Прави впечатление, че ни ангажират в вземането на решения като цяло и в управлението на промените на бюрото.
Това си бях намислила да кажа. Това така ме кара да се чувствам радостен да работя в такава фирма, защото нещата не са като на конвейер. Всичко се е в някакво движение постоянно и всичко се променя. Преди да дойда в Делфин, работех в английско-българска компания. Това, което ме привлече тук, беше най-вече това, че екипът е сравнително малък. Аз усетих фирмата като една микробиосфера. 11 години съм вече тук. Гледам си Витоша от време на време, тук на балкона, като излезеш, има хубава гледка и да си подобриш състоянието. Химик съм по професия. Дойдох от агенцията по околна среда. Но тук е далеч по-хубаво. Не ми е точно по специалността, но така или иначе е по-различно и по-интересно. Ами в професионален план, добре. Много нови знания и много работа. Място, където могат да се научат много неща. И за живота, и за професията, и така нататък. Наблягам и за живота, нали? Съгласно философията на делфинизма, работим за всестранно развити личности. Ето, делфин, типичен делфин. Това е колегата, който, нали, така оприличаваме с делфина. Викаме му Илия Делфин. Мога да се похваля, че преди няколко часа се върнах от Гърция и затова може би изглежда малко изморен и неадекватен. Положението е ясно. Чрез по-малко отпуски към по-малко преумора и неадекватност. Тъй като аз много обичам да пътувам и държа на моите пътувания, това ми дава голяма мотивация да работя тук, защото работата ми в Делфин ми дава възможност да пътувам. Отгоре ще ги напишем. Мълчаливи, но работливи. Делфин проект е фирма, която се занимава с изключително отговорни обекти. Съпоставяйки работата ми в други проектантски фирми, това е може би на първо място бих поставил Делфин проект. Това е абсолютно делфинитивно. Тук е място, където младите инженери могат да бъдат насочени и да усвоят методи на работа, които са едни от най-добрите в страната. От колектива, които сме тук, аз съм най-младия и с най-малко опит. Голям късмет беше това да започна в такава фирма, без да имаш практически опит след следването. През цялото си развитие фирмата имаше късмета да работи с екип от хора и служители, които имаха свои индивидуални позитивни качества и комбинацията от всички от тях подпомагаха непрекъснатия растеж на фирмата напред, за което наистина им благодарим. Това е един момент от откриване на ВиК мрежата на град Шумен, изграден по наш работен проект в периода 2007-2009 година. А това е откриване на пречиствателна станция за отпадъчни води Монтана. Представям ви пречиствателна станция за отпадъчни води Монтана, която е изградена по наш работен проект в периода 2007-2009 година, където бяхме подизпълнители на консорциум Пасаван Трюдигер Тюблин. И благодарение на компетентния персонал, с който поддържаме непрекъсната връзка и специално на управителя инженер Крумова, успяват да спестят и енергийни разходи, което е много важно в днешно време. Ще се включи аерацията. Да. Подавайки въздуха. Всички са очудени, когато дойдат, че няма миризма. И даже задължително ги качвам и на аеробния измивател, за да видят, че на мястото, където гние утайката, моля, казвам, не, ние сме екологичен обект. Това е добре.
щастието или по-скоро шанса да се познаваме с Делфин проект от 2009 година. Прекрасни специалисти, прекрасни хора, от които винаги можеш да научиш нещо и да направя асоциацията с наименованието Делфин проект. Знаеме какви са делфините, значи бихме могли да кажем, че те са умни, интелигентни, коректни и много приятелски настроени към партньорите си. Проект реконструкция и модернизация на Псов поморие и дълбоководно заустване беше реализиран от проектантския екип на фирма Делфин проект Екотехника. Впечатлена съм от техния професионализъм и компетентност, от позитивната нагласа и харизмата, която излъчва инженер Краси Кузманова. Част от реализацията на проекта беше обучението на персонала на пречиствателна станция Поморие, извършено много професионално, за което благодарим. Пожелавам от сърце на целия екип да са живи и здрави, да работят все така успешно, много нови реализирани проекти. При всяка възможност организираме допълнително обучение и тимбилдинги за фирмата, както в България, така и в чужбина. И сега е голямо удоволствие да имаме една юбилейна година от 15 години и с удоволствие се нареждам на юбилейния празник като гост, днеска като гост. В крайна сметка, не само като гост, но като специален почетен гост и с невероятен принос и към Делфин проект Екотехника, и към учредяването на частния институт за водни технологии. Веднъж аз го попитах, кажи ми как да ти се отблагодарим за всичко, което си направил за нас, за мен лично и за фирмата. И той каза, не е нужно да ми се отблагодарявате. Когато аз отидох и започнах като млад инженер в Германия, ми беше също много трудно. Но във всичките трудности се явяваха хора, които ми помагаха. Но докато стъпя на краката си и се стабилизирам така, че да мога да им се отблагодаря, за съжаление те вече не бяха между живите. Ето защо сега не е нужно да се отблагодаряваш, просто ще направиш същото за някой друг. Ние не само работим, но и се веселим. Ние сме Делфин проект, с нас винаги ще изплувате!